Днес ще ви покажа как да направите портал към ада. Първо трябва да се направим някъде място. Взимаме обработен кол. Четири отдолу, после 4 отгоре. И после го съединявате. Че сега колко станаха? Още едно трябва. Както повторих преди малко, 4 отгоре. Опа! Включваме портал към ада. Цъкаме се на палката и той се появява. Не всеки път, помнете. Ето така. И надявам се ви бил полезен. До скоро. Чао, чао.